Ето го! Кукумакото! Събра! Кукумакото! Бяга, защото ще го отрепя отборе. Ето тук! От тук! Кукумакото средец! Ето тук! Кукумакото събра! Кукумакото! Ако дай само е така, ще го отрепя така. Сега чуем ми. Ето го там. Седи. Абонирайте за канала, разлете видеото. Защото ще ги убием. Ето тук сега ще го оцеля. Майка. Здрасти! Ето. Кукумакото събра. Кукумакото. Ай, кажи да се абонира за канала, братио. Ще убия. Не. Ето го. Сериала.